ви покажа много лесен начин за обелване на сварени яйца. Ще ви трябва сварени яйца. Ето. Ето. Първо правите малка дупка. Отгоре на връхчето. И обелвате. Маничка. После правите по-голяма дупка отдолу. След това надувате. И ето така обелвате едно сварено яйце. Така, това става, защото през горната дупка, когато отдухнете, се влиза въздуха между обелката и яйцето и поради налягането на въздуха изкарва яйцето от черупката му и ето яйцето. Така се белят яйца по-руски. It's my